Подигото. Роман от Иван Вазов. На север. Лаянето, което се чу от дясно на Огнянова, близко, не се повтори. Вместо него той зачу други шум. Шум от човешки стъпки. Да, човеци идеха насам. Те се спущаха от яра, защото сипият се ронеше и писачинките се търкаляха до самото устие на дупката, дето се криеше скитникът. Скоро два крака с цървули се изпречиха пред дупката и отминаха. Други два крака се изпречиха и те отминаха. Мина още един човек. Все тихо и безгласно. И той се изгуби. Изпречи се четвърти. Той не отмина. Той се спря и се наведе. И Огнянов видя в профил една рошава, длъгнеста глава, глава на една горила. Оня, комуто принадлежеше тая глава, хвана да завързва връвта на навоя си, който се влачеше. Огнянов се бе привърнал на статуя с насочен револвер. Главата погледна навътре в дупката, после се дигна и едно остро съскане с уста се раздаде из самотията. Това беше знак на другите да се върнат. И главата пак се наведе и надникна. Огнянов реши да гърми. «Кой си ти, бе?» попита един гръмлив глас. «Бай, Иване!» извика Огнянов. Наистина, това беше Иван Боримечката. «Да, скалебе!» извикаха и другите, като се наведоха. Пръв, без да чака приглашение, Боримечката се умъкна в бърлогата, застиска ръцете на Огнянов с просълзени очи, влязоха и другите трима. Те бяха клисурци. Първото питане на Бойча беше: «Какво куче лаеше?» Клисурците отговориха: «Нямаше куче, Боримечката лаеше». Огнянов се усмихна. Той се припомни привичката на Исполина. Тогава ги обсипа с въпроси. «Отцапах ми я, майка му стара!» въздъхна Боримечката гръмовито. «Кураж, бай, Иване! Бог няма да остави България!» Но клисура отиде, обади се мрачно един клисурец. «На пепел стана! Тя още гори!» допълни вторият. «Ох, стенеше третият!» «Братя, каква полза да се каем! Доброто дирихме, не сполучихме, кураж и търпение! Жертвите няма да останат безплодни! Яли ли сте?» «Откак сме излезли труха, хляб не сме видели», отговориха плачевно клисурците. Нямаше и нужда да казват това. Огнянов забележи техните измършевели и хлътнали лица. Той разчупи остатъка от питата и я раздаде на гостите си. Те заръваха лакомо. Боримечката се отказа. «Ти дръж за себе си хляба, че си издръглявял като божи човек. А аз имам обед». И Боримечката извади из трубата си един одран заек, облян с черна кръв. Той отряза мръвка, натопи я в сол и я закъса с остри зъби. «Как? Ами ти, това е сурово?» «Сурово, мурово, глад не пита. Бунтовници, дето бягат, огън не кладат», отговори Иван, като жвакаше жиловото месо. «Тия християни се гнусят от блажно и ядоха бурени като костинурки», прибави Иван, като облизваше по устните си заечета кръв. «А как уби той заек? Гърмя ли?» любопитстваше Бойчо. «Обих заеха, защото не срещнах Глиган. И него щях да хвана и отдаве с ръка». Наистина, Боримечката беше загащил и хванал сам заека в един хръсталак, без да гръмне с пушка. «Ами защо си влязал в тая меча дупка?» попита Исполинът, като разглеждаше вътрешността й. «Гони ме потеря черкеска и чудно как не ме напипа. Тя имаше хрътки». «Затова ли пита какво лае?» «Разбрах. Кръдките, аз да ти кажа, са видели друг дивеч. Някой заек и тръгнали по него. Така ще е работата. Бай ти, Иван знае». «Абе то ще бъдат уния поганци, дето ги зърнахме на хей на от татъчния дял», каза един. «Да ги убие Господ. От потери главата си не можеш да покажеш. Балканът ти червяса от турци и черкези. Да си жив и здрав, Огнянов, за хляба, а то щях да падна». Едвам сега Огнянов се поуспокои. Той видя, че се е спасил само по едно чудо, каквото неведнъж съдбата е правила за него. «Къде отивате сега?» «Ще минем за Влашко. А ти?» «От три дни съм тръгнал за Бяла Черкова. И виждате, доде съм стигнал». Един клисурец се обади. «Хитри синковци излязоха
Черковчани. Мируват си хорицата. Тия думи си казаха Свят. Не толкова с от гняв, че Бяла черква не станала, колкото от досада, че и тя не е изпатила, както другите. Човешката природа е такава, уви. Бедите по-лесно се принасят, когато знаем, че и другите теглят от тях. Па били и приятели, и свои. В това жестоко чувство, силно развито в нашата душа, стои и стимулът на оня героизъм у войника, който го прави да лети в боя и да се не стряска от смъртта, която носи наляво, коси наляво и надясно. Остави той герой един, изложен на опасността, и той ще бяга в панически страх. И една наша поговорка казва, щото е до цял свят, то е сватба. Какво знаете за Бяла черква? Попита Огнянов. Нали ти казваме? Хитри излязоха. Само ние се намерихме да освобождаваме българското царство. А при всичко това, чудно нещо, готовността в Бяла черква беше тъй голяма, думаше си Огнянов замислено. И аз се остави Холан, та по-добре, че оцеляха. Каква файда, че щяха да изгорят? Бещо чудо села станаха на пепел, обади се друг. Ти виждал ли си как свети нощте с небето? Виждах, отговори Огнянов мрачно. Светът се изпотроши. Та това въстание ли беше? То беше резелик. И ние, дърти магарите, се полагахме още. Да дават ответ на Бога ония, които помамиха народа. Кога не било уредено, защо си ни налягахме парцалите? Огнянов слушаше мълчаливо тия натяквания и клевети. Това го огорчаваше, но той се не сърдеше. Те бяха, ако не са съвсем прави, то твърде естествени в устата на тия разорени люди. Той сам неведнъж в душата си бе укорявал народа, както те укоряваха водителите му. Печални и логически последствия на неуспеха. Абе, какво сте се разкиснали? Та се плачете, като че Бог знае какво е станало. От Бога и от света Богородица, така било и писано. Та ако Клисура загина, няма да загине България я. Помъчи се да ги утиши Боримечката. Ба, Иване, какво е булката? Къде я отпрати? Попита Бойчо. Стайка ли? Майка и оцелятя, заведох я на Алтаново, а оттам на. Абе, забравих да ти кажа каква работа стана с скалицата. Огнянов потръпна при тия думи. Той чувстваше какво е станало с Рада, но се боеше да узнае и от други го ужасната истина. Той бе видял през нощта срутването на Радиното жилище и плъмтящите съсипии на къщата, под която бе затрупана девойката. Ако по-рано, още не е турила край на живота си. Късно беше, когато той поиска да я избави. И тая мисъл, като страшен товар, тежеше на душата му. После и друго чувство, за което той не искаше да си дава отчет. Размиряваше душата му и я тревожеше мъчително. На кос съм бе останал да загини хубавата девойка. Как? Жива ли е? Извика Бойчо. Жива, жива, даскале, ама да не беше Боримечката. Де е тя сега? Попита Бойчо смаян, като искаше в един миг всичко да прочете в голямото грапово и добродушно Иваново лице. Не се грижи, на добри ръце я предадох. Успокой го Боримечката. Сега една блаженна лекота усети сърцето на Бойча. Лицето му светна и той каза, разтрогнат на Исполина. Благодаря, ба Иване, ти ме избави от едно страшно мъчение. Абе, подзе Иван, то добре стана, че наша стайка ми обади на време, защото Аничка, сайбийката ли, като тръгнала да бяга, видяла наша стайка, бе и казала, мари стайки, обади се на Ивана, на мене де, че Рада не сака да бяга, колко я молих, да не оставите да скрицата, ами на сила я отведете с вази си. Когато чух това, майка му стара, аз ли ще я оставя? Като се затекох, тя заключила вратата, удрям викам не отваря, труша, влязам вътре. Гледам, тя стои там при масата, държи свещ в ръка, една волия на масата. Волия да сбарута, изкъщя Огнянов настръхнал, като разбра каква смърт си е готвила Рада. Волия сбарут зер, да хвъркне до облаците на хиляди парчета. Гледай ти, глупаво момиче, ама и аз тогава не се сещах, че това е барут, продължи Боримечката. Ами влазям и право към нея. То от Господа ли беше, вятър ли влезе из вратата, свеща огасна. Какво чиниш тука, дъскалице? Всички бягат ти тука, какво чиниш? Па я грабвам и хайди към Балкана, наша стайка подир нас. Станка я раздумвам,
Станка я раздумва. Тя плаче. Охка. Ей, даскали, колко сълзи пролива за тебе. Аз ти зная за убит, но е лъжа. Зер хитро стрява. Казва ми. Даскалът е жив и здрав. Даскалице, не се греши, даскалице. Ами нали се забавихме? При върлищница турци. Вече не се отива там. Бре, тясно. Какво да се прави? Тогава уловихме гората, да посред нощ в наше село. Придадох и дъскалицата и стайка на наша вълка. На Шуреде полових пак Стара планина. Та ти си бил жив, а, майка му стара! Огнянов стисна мълчаливо ръцете на боримечката. Фалтонови ги оставих, но те ще са сега на Бяла черква. Затам вълко ще ще да ги закара на заранта в Кадънската фереджета. Фалтоново все е страшно от читака. А в Бяла черква казват те мирно. Ти, даскале, като идиш там, намери и наша стайка, моята невеста де, да й кажеш много здраве от мене и че си ме видял тук живо и здраво. Па кажи, че ям все пържени зайци и бял мъж. Да мене мисли. Аз, ба Иване, надали сега ще ходя в Бяла черква. Боримечката го изгледа зачудено. Ами нали за там отиваш? Неща вече. Ами къде ще идиш? Ще видя. Хайде, ти водим за Лашко. Не. Вие вървете сами и се разделете. Не е добре много души заедно. Вечерната тъмнина застилаше дола и пълнеше дупката. Рекичката клокочеше жаловито. Смрачава се вече. Скитниците едва можаха да се видят. Иван Боримечката и Клисурците станаха да вървят. Дай, даскале, да се целуваме до три пъти. Господ знае кой ще оживее от нас, каза Боримечката. Опростиха се и се разделиха. Огнянов остана самичък. Тогава легна на очите си и плака като жена. Накипелият вулкан от страдания в гърдите му се изля в горещ поток сълзи. Пръв път плачеше с глас, той е железен момък. Неговото нравствено мъжество се ломеше. Макотия, разочарование люти, огрезение на съвестта, болеш за безчетни жертви на халост. При това любов, безнадежно убита, озлобление, безотечност, чувство на осамотение и на безцелност в живота, рой възпоминания и светли, и мрачни, еднакво отровни, всичко беше в тия сълзи. Той насърчеше тия бедни хора, жертви на пожара, раздуха и от него, и от другарите му. А сам беше съкрушен и убит. Той снася мълчаливо пред тях това страшно наказание. Той се мъчеше да има самообладание пред клисурците, когато из неговото сърце течаха кърви, и то се гърчеше в гърдите му като прибита змия. При тая рада, която не може да забрави, която плакала там. Той се възмущаваше против себе си, че през скръпта за отечеството му сърцето му се свива и боли от тая друга скръп. Но той не може да му повелява да не боли. Нека боли, но всичко е скъсано. Никаква прошка, никакво примирение, никога в Бяла черква. А то пустото дърпа като безумно натам, като че търси другата си половина. Не, не. Той няма да се върне там, в Бяла черква. Люлката на любовта му. Тя е сега черна като гроб. Той и каза в клисура, че скъсва всичко с нея, с изменницата. Той я унищожи с погледа си, той я стъпка с презрението си. В клисурския пожар той рискува живота си да я избави. Но това той го стори не от любов. То не можеше да бъде от любов, ами от друго побуждение. Може би от рицарство. И това той върши несъзнателно, без да си обяснява как. Да, сега няма да иде там да види, макар и отдалеко, един оплют кумир от него. Гордостта му се възмущава. Той ще върви за Влашко. Как да е, ще допъпли. Толкова души отиват. В Бяла черкова ще се крие като звяр. Поможе и да го издадат врагове, па и няма работа там. Във Влашко. Във Влашко. Гостоприемната земя на свободата. Там ще може пак да работи нещо за България. Додето заздравят раните й. Там може да се диша свободно.
На север, на север! И Огнянов се опъти на север. Небето беше облачно. Тъмна мрачина царуваше по глухите пущинаци на планината. Цяла нощ вървя той през върхове, през долове, за да се отдалечи по-скоро от първата си посока. Нова решителност укрили силите му, подкрепени и от храната. Заранта той се озва на един планински връх. От той връх се видеше на юг една прекрасна зелена долина. Той позна Стремската долина. Бяла черква беше в подножието на планината. Трябваше да се изпълнят съдбините му.